Имало едно време в едно село баща и син. Бащата бил добър ковач, а момчето учило занаята. Минали години, момчето станал хубав момък и добър ковач. И бащата решил, че е време синът му да се отдели и да работи своя собствена ковачница. Момъкът направил така, трудил се по цял ден и едва свързвал двата края. Минала година, две-три, а той все така работил от тъмно до тъмно, а не спечелил никакви пари. Ядосал се той и решил да отиде в голямата планина и да пита Господ. Какво е прегрешил, да не му върви в работата. Тръгнал и като стигнал планината, срещнал един светец. Светецът го попитал той, що дири там. Малко като отвърнал, че иска да попита Господ, защо го наказва така по цял ден да работи и едва да изкарва пари за един хляб. Светецът му казал, че не може всеки тук така да идва и да разговаря с Господ. Заръчал му да изчака в кръсталаците, а той щял да пита Бога от негово име. Скрил се момъкът и зачакал. Светиите се събрали с Господ на вечеря. Трапезата била отрупана с какво ли не и от пиле мляко имало даже. Господ вдигнал ръка да благослови трапезата и казал, че който се роди на днешния ден, цял живот ще му върви дори и да не работи. На следващата вечер събрали се пак. На масата имало тук-там нещо за ядене. Господ вдигнал ръката да благослови трапезата и казал, че който се роди на днешния ден, с труд ще си изкарва парите. Събрали се пак на третата вечер, а на масата имало само огриски. Господ вдигнал ръка и казал, че който се роди на днешния ден и да работи, и да не работи, нищо няма да има, всичко ще му се изплъзва. Обадил се тогава светецът, който срещнал мамък и попитал Господ, дали не може да се направи нещо за едно добро, работливо момче. А Господ рекал, че може да се направи, като се ожени за мома, родена през първия ден. Сега, ако не сте се досетили защо ви разказвам всичкото това, ще ви кажа. Родил съм си се на третия ден. Ама пълен кърък. Цял живот кърък. Защо ли? Не можах да се оженя за богата жена. Не можах пък и за бедна. Къщата не можах да си построя. Не можах да си купа. А за кола въобще да не говориме. Малкото пари, които ми останаха, нищо не направих. Защо ли? Защо съм един тъп пощальон? Всичко на майтап. 36 години подреждам, носа писма, разнасям ги по кутиите. Така на майтап. 36 години. Това ми е професията. Наближаваше Коледа и срещнах един пиянец. И той ми каза, че могат да наемат хора да разнасят картички, коледни писма. Отидох и така, опа, погледнах се с чантата. Нали? Каква сладка работа. Страшно. Разнашат си пликовете, картички, по една-две улици там взимаш, разхождаш се, пускаш си ги в кутийката през дупките. Страхотна работа. 36 години. 36 години. И се сети друго са. Чел ли някой романа на Буковски? Поща. Защото ако го бях прочел аз целия, нямаше така 36 години да попадна в тази дупка. Че той 12 години, аз 36. 36 години. И една друга история ще ви кажа се. Фанали се на облак Господ и Том. Том е дявола. Господ взел, че е загубил облака. И тогава Том му казал, виж сега, щом ти определяш съдбите на всички хора по земята, аз мога ги променя пък. Само, че трябва да се рискува 50 на 50. Това е. Риск. Шиен свят. Идва ми да извада патките и да взема да го опикая целия свят. 36 години. Айде сега да те видя, Том. 50 на 50, шибайняк такъв. Сега ще те видя.